Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Вики БГ и днес ще играем на Minecraft Pocket Edition с TOBG. Така, ето той ще си кажа името, нали? TOBG. Това е първият клип, който си наставили по програма, затова някъде е хубаво. Почнахме Stream Survival, направили сме си инструмент, нищо сме читали, направили сме си инструменти, ето този. Да, събрали сме 9 каблстона, плюс още 8 става 17 каблстона, което сме събрали, направили сме си печка и каменни елементи. Сега то беги трябва, извинете, и навън е тъмно, коче. Супер. Ето с този кол ще си направим, извинете за бъга, с този кол ще си направим, нещо не се вижда, с този кол ще си направим торчове. Така, 4 торча, които да сложим тук. Въпреки че в 5 има чаркол. Все едно намерих си друг кол. Така, ето, още кол има тук. Абе, оставих ми къщата, На програмата да не спре, както на Touchplay TV, когато снима клип и вика, че му спира програмата. Така. Iron. Супер, хора. Това е сега диаманти, ще бъде супер. Има Iron Coal. Сега диаманти. Кога ще събирам кола? Добре, аз Iron. Тук има много Iron. Събирай го и прави само една кирка. Да бе, то мога да се направя колкото си искам. Колкото си искаш, прави само да не тръгне лава, хора. Ако тръгне. Добре, колко Iron има на едно място? 8 Iron на едно място с кола. Да, аз тук го убера толкова. Имам 5. Така, добре, готови сме. Това е супер мина, което той е измислил. Така, нека тук за сега да сложим. Така всичко. Така тук за сега да сложим. Каболстон. Така, бягай да опича това. Ой, бягай ти, аз ще опича пардолите. Две нека да сложим. В тъмно, ето така ще сложим 2 дърво. Имаме и без това 34 още. Където ние събрахме 33, сега имаме 34. Тук супер тъмно. Къде? Тук. И тук. Не е тъмно. Добре, защото аз съм си. Добре, ето. Така добре ли? Там. Ще правим. Не знам. Трико. Чакай. Чай да направим сега. Няма правиш чест. Кирчица. Няма правиш някакъв чест. Ево. Нещо не ми направи кирка. Няма правим по 2 кирки сега. Чуй ли? Да. Аз съм пак с Texture Pack. Съжалявам, хора. Ще си го сменя. Други епизод няма да има. Texture Pack. Значи най-накрая намерих програма, с която мога да снимам. Което е супер, защото никоя друга програма не ми става. И тази програма стана. Добре, че гледах клипче. Бягах тук сега да запълня. Ако бягай, бе. Хай сега да направим една лопата. Нека да изпечем едно. Да сложим ето тук. Ето тук. Тук ще сложим. Този клип ще бъде може би малък. Така. Сега. Добре, това е този клип сигурно ще бъде малък. За сега не знам колко е. Не, давай. Това е малко повече от няколко часа. Да, бе, няколко часа, че не знаеш колко време. Може да направим един клип с въпроси и отговори. Но вие трябва да задавате въпроси. Аз после ще ви отговарям на отговорите. Така че, да.
Дано да има много лайкове този клип, ако... Да, това го казвам не за край на клипа, просто така. Ако ви е харесал клипа, лайкнете го и се абонирайте за мен, ако искате. Или за мен. Защото... Да, той не е качвал нито един клип за сега. Да, само да ви кажа... Ако няма да е. Абонатите са ми 9, преди бяха 11. Преди бяха 11, а сега са 9. Дано да събера поне 10. Така, нали? Ето тук ще не бъде. Добре, слушай нещо. Когато аз говоря, ти няма да говориш. Не, кога? Играй си. Добре. Така, сега нека да оставим този... Нека да вземем тези два торча. Да оставим този айрон и тази айрон кирка, защото те са ценни. Дървото е ценно също. И така. Тук не го запълвай, става дърво. Извинявай. И така. Сега нямаме храна. Имаш ли храна? Дай ми малко. Значи 3 пържоли от крава. О, супер. Благодаря. Имам 10 пържоли от такова. От кого? Прасе. Дай ми 5. Ще остава 5 в... Ще остава. Аз не може да ги дам си. Не оставихте 6. Ай, взимай си. Аз имам 8. Аз имам 5. Да се побързи пържолите. Ай, път за повече не е честно. Взимай това. Да, аз се взех. Слагам си моите пържоли. Чакай, моля те, само се сложим. Чакай, аз имам пържоли. Добре, де, ще ги изчакаш, може да свърши. Знаете от кое имам? Какво? От овца. Колко? 2. Дай на мен едно. Слагам го в чета. Дай го в чета. Обаче имаме 30 и... Кой нерво? 34, което аз събрах и няма да ни го параш. Само за спешни случаи. Вече става ден навън. Супер. Само да ви кажа, че мога вече на хард, което е най-трудно. Така. При нас няма може. Не, това съм бъдна. Има по-гости при нас. И да изчакам да се изпече кравешкото и мойве и да дам печката. Агнешкото те. Което е? Някакво зомби, ела го пускаме. Уби го. Печката че е за теб, ако искаш. То ще дойде към мене. Къде? Еко там запален на гъс. Къде бе? Не, то умря. Добре, хора. Вземай си в пещерата, за да сме на безопасно място. Ти. Дам ти ако... What? Слиза. Слизам, че видях паяк, не го ударих, той майма следваш. Не запълвай, бе, никой. Добре. Така, ето, това е текстур пак, само че е бъгнато. Тези Iron решетките са като ламбички и това е бъгнато, защото ако си нормален текстур пак не стоя, ще ти капна. И какво ще е бъгнато? И да събрах още какво е бъгнато, но сега няма да показвам такива неща. Имам още 3 сървъра, то правят 4. Прасе. Така, дано този епизод да ви е харесал, коментирайте, оценявайте и до скоро!